Днес сме в Копривщица и ще гледаме възстановката за априлското въстание и ще направим един преход по пътя на кървовото писмо. Това е пътя, който свързва Копривщица и Панагюрище. От тук Тодор Каблешков написва прословутото кървово писмо, заедно с Никола Караджов от Исура. Подписват го с кървавия кръст и се изпраща в Панагюрище и Клисура. Много добре изглежда Копривщица с цялата тази възродянска архитектура. Много типично българско излъчване има. Винаги се чувстваме по един по-особен начин, когато сме тук. Просто този край излъчва една българщина, един възрожденски дух. Всеки път много хубаво е направено. Това е брежната алейка с беседките, кое е зелено. Точно тук, преди 146 години, започва Априлското въстание. На 20 април 1876 година избухва преждевременно, 10 дни по-рано, поради предателство. Турците разбират, че ще има въстание на мирната рая, както ни наричат, и започват да арестуват видни българи личности, да ги привикват един по един. Арестуват Тодор Каблешков, но той успява да се освободи и избяга. И на другия ден, заедно с Бенковски, убиват Нюдюрина Копривщица и няколко заптията. И така тук гръмва първата пушка. После вече вестта се разнася. Панагюрище, Клисура, Стрелча, Карлово, Сопот, в целия четвърти революционен окръг и в част от първия, но всички знаем, че въстанието е жестоко потушено. Много хубава архитектурата на този град. С тези малки улички, високите довари, дървените порти, човек направо се връща в онази епоха, в това време, когато са гърмели пушките и са се сражавали българите с техния поробител. Очаква се да има доста хора днес, защото в трите града, в Клисура, Панагюрище и Копривщица, има възстановки, пресъздават събитията от априлското въстание и са почивни дни, така че много хора ще дойдат да ги гледат тези възстановки, да си отпочинат и наистина си заслужава в тези хубави български градове след тази природа. Копривщица сме, не се лъжа, това е моста, на който е първата пушка. Сега търсим, да видим къде ще правят възстановката. Събират се въстаниците, също с участниците във възстановката. Много вълнуващо е човек да бъде тук. Не знам, не мога да пресъздам това чувство на камерата. Нямаме много време, възстановката ще започва около 25 минути. Това така ще изтичам да поснимам малко ето тези прекрасни къщи, къде са се разбили събитията. Където и да се разходи човек по тези малки улички е много интересно. Аз ще завъртя отгоре. А тук сме спали. Много е хубаво, много вкусно готват и условията са много добри. Много добре изглежда. Доста хора има. Ще се дошли да погледнат възстановката. Своеобразен празник е днес. Това е класното училище Свети Свети Кирил и Методий. Това е своеобразен малък център тук. Тук е тогарата. И това е една голяма круша. Това ще ми влезе тук, защото много обичам такива улички. Те те пренасят наистина назад във времето. Нетко Каблешков е живял тук. Тук идват хора. Тези, които успяват да избягат, се спасяват в Копривщица. Само на около 4 часа път е Копривщица от Клисура, а пък от другата страна, пред другия баир, е и Панагюрище. И когато тръгва кървавото писмо, двамата куриери, които минават по този път, който обичайно се изминава за 5 часа, те успяват да го вземат за 2, като конете им вдъхват от умора. Когато пристигат в хана, да кажат на другите апостоли, че въстанието е избухнало. Ето едни конни заптията срещаме. Човек може цял ден да снима тези кърбирамини улички, дървени порти, товари, къщите и да не се насети. Това е може би най-запазения възрожденски град в България. Не съм много сигурен дали е така, но поне в тези, които сме били, това е най-запазения. За едно, че времето е спряло. Събират се вече. Звучат патриотични песни. Айде!
че за славата на народа си, че за славата на народа си и за честта на православната вяра, и за честта на православната вяра ще забия 500 годишния ръждясал български нож. Ще забия 500 годишния ръждясал български нож в гърдите на келявия турски султан. Гърдите на келявия турски султан. Ако престъпя клетвата си, ако престъпя клетвата си, да бъда проклет от целия български народ. Да бъда проклет от целия български народ. И ме постигне най-тежкото Божие наказание. И ме постигне най-тежкото Божие наказание. Амин. Амин. Пред нас са символите на Априлското въстание. Черешовото топче и знамето. За да предотвратят въстанието в Копривщица, турските управници изпращат от Пловдив зловещият кърсър Дарин Неджипага, начело на отряд конни жандарми, с задачата да арестуват Тодор Каблешко, Цоко Будин, Лука Гютлиев, Брайко Енев, Петко Кундурджията и Георги Тиханек. Турският големец пристига в града по южния път от към Стрелча в понеделник на 19 април. Басемнал буйния свят, той преминава наперено и гордо през площада, овладян от самочувствието на господар и заповедник. Напълно уверен в успеха на своята мисия, той се отправя към конака, посрещнат от обезпокоения мюдюри. Арести. Първите жертви са Брайко Енев и Георги Тосунов, са заклятник. Това е начало и част от коварен план. Глутницата на Неджипага върви спокойно, сигурна в себе си, за да похлопа след малко на Каблешковата кована порта и с коварство да арестува размирния син на Чорбаджи Лучо. В същото време Тодор Каблешков лежи болен в собата, измъчван от треска и мрачни предвиждания за бурята, която скоро ще се развихри по тропския български небосклон. С появата на турците болестта отстъпва и той се измъква през кухнята и комшулука от към черковния двор и бегом отива в къщата на Рашко Хаджи Стойчев. Никола Клисаров се покачва на църковната камбанария, за да разлюлее камбаните и да възвести началото на епичната борба. Близо до Калъчевия мост, за тието Карахюса и се опитва с оръжие да спре юнашката седморка, но Георги Тиханек го изпреварва, вдига мечкарското си шипове и го изпразва в гърдите на мразния противник. Гръмва първата пушка на Априлското въстание. Връщане назад няма. Въстанието започва. Гордият орел, пламенният революционер Тодор Каблешков, превъзмогнал тежката болест, повежда братята си. Повиках няколко души юнаци и след като се въоръжихме, отправихме се към конака, който нападнахме и убихме мидюрина и няколко заптии. Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява над конака, пушките гърмят, придружени от ека на черковните камбани, а юнаците се целуват едни други по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и в Панагюрище. Копривщица, 20 април 1876 година. Тодор Каблешко.
парчета. Къщите музеи. Димчо Дебелянов и Тодор Каблешков. Но на нас е предстои преход и продължаваме нагоре. Това са последните къщи на Коприщица. Излизаме вече от Коприщица. Беше много хубаво тържеството, обстановката. А сега ни предстои около 6 часа преход до Панагюрски колони през хижа Павел Белирадов или по стъпките на Кървавото писмо. А улицата естествено се казва Тодор Каблешков. Продължаваме вече по черен почвен път, който постепенно ще ни изведе горе на високото, на билото. Ще минем през връх Бич, Хайдушки кладенец и постепенно ще изкачиме на най-високата част и оттам през хижа Павел Белирадов към Панагюрски колони. В началото пътя ни върви срещу течението на Бяла река, като постепенно се изкачва, съвсем леко изкачването, което е много приятно за ходене от тези борови гори тук. После пътеката ще завие леко на юг и постепенно ще изкачваме, докато минем над горския пояс. Някакви овчарници има тук, кучета лаят, много хубави колянки, най-приятно е някакво пасище. Има тук на някое дръвче, много приятно място. Нашия път продължава все още на запад. Има такива интересни водоскоци, мини водопадчета по реката. Постепенно боровите дървета отстъпват на буката. Много е красиво. Всичко е много хубаво зелено. Много хайдушко изглежда. Място, на което четници и войводи могат да си отдъхнат под сенките и да продължат своето дело. От известно време вече ходим през тази невероятна Букова гора. Широки, дълбоки дерета и много зеленина. Реката остане тук долу в ниското. Дори не се вижда. Само се чува вече. Тук има една отбивка, която може да избереме. Дали по по-заобиколния, по-равен път, или по по-краткия и по-стръмен. Ние избрахме второто. По-бавно темпо, но пък малко по-кратко. Изкачихме най-стръмния участък и вече имаме гледка към Стара планина. На Клемето, връх Левски се показва ето тук, амбарица. А това срещу нас е Богдан, между двата върха. Много приятно за ходене. Малко ще спрем да обядваме, да съберем малко сили и продължаваме посока Бич, ето тук нагоре. И Павел Делирадев. Всички са в добра форма. Красива е Стара планина. Много хубаво се вижда. Вежен, Беклемето. Вече сме точно преди връх Попа, големия поп. Трябва да извъртиме тук и да се изкачим около 200 метра. Скачваме на повече. И големия поп точно пред нас. Тук сме на 1420 метра. Коне има пред нас. Върбанеца на Средна гора, връх Богдан. Ние вече ще заобиколиме попа и минаваме от другата страна. Не знам дали ще се вижда горе Стара планина. Ето ги и кончетата. Те са част от едно по-голямо стадо. Има и малко конче. Млад планинар на фона на връх Богдан и големия поп, който заобиколихме. Продължаваме към Бич. След малко ще не се открия гледки на другата страна. Тя се вижда рила Родопите. Много е красиво тук. Идеално е за преходи. Не натоварващи. Няма чак толкова стръмни скачвания. Още едни кончета срещаме. Доста коне срещахме по пътя. Свободно пасящи. И ги пускат тук на воля да си тичат, да си пасат. Лерят ни с любопитство. И се чудват какви ли са тия хора, къде ходят тук. Отново навлизаме в гората. И ето тук има на табела, която ни казва, че сме на прав път. За Коприщица надясно, а наляво червената маркировка е връх Бич. Точно оттам минаваме и ние. После покрай Хайдушки кладенец, Павел Делирадев и надолу към Панагюрски колонии. Горе-долу на половината сме на пътя, но пък най-стръмното мина и вече си е просто една разходка в тази красива планина. Много е красива природа тук. Полянки, тук там е камъни, по-големи скали, бук, бор, брези, чулиги летат и срещахме само един колендач. До сега и едни хора с джип. Много е спокойно. Не е от претъпканите туристически маршрути, където не може да се разминеш от хора.
И въобще е една много добра идея за преход на поредната хубава полянка с малък заслон. И ще направим тук една кратка почивка, преди да изкачиме бича, който ни е ето тук вляво. Просто не може да се наситим. Такива гледки рядко се виждат. Малък заслон, точно колкото да се скриеш от бурите. Заслон бич. А това трябва да е върха пред нас, който ние ще изкачим и може да стигнем към хижата. След кратка почивка продължаваме тока връх бич. Много добре е маркиран маршрута. Ето още едно доказателство за това. Туристически маршрут по пътя на кръвото писмо. Купривщица па на Гюрище. А ние сме в подножието на връх бич и след малко ще ни се открие още по-хубава гледка. Ето ни вече и на върха. А там долу е Панагюрище. Ето долу в ниското. Тук се открива много хубава гледка. Стара планина и връх Богдан вляво. Се вижда в дълното връх Ботев. Малко пред него амбарица. И насам са вече Вежен. Пектемето. Родопите са това отзад, което се вижда. Тъй като ще минем вече от другата страна, не знам дали ще се вижда вече тази гледка, тъй като навлизаме и в гората. Това ще снимам още веднъж. Много е хубаво и потегляме надолу. Към Панагюрище. Вече имаме само спускане. Листички са много доволни. Едно конче препуска тук. Поредните маркировки и знаци. Табелите са малко старички. Вече почти не се чете, но става ясно, че сме на прав път. Хижа Павел Делирадев и оттам Панагюрски колони и Панагюрище. Братя! Пушката пукна! Бум! Въстание! На оръжие! Ура! Интересно съчетание от Букова гора с пораснал бор на тръмното дърве. Всеки си доставя удоволствието по различен начин. Ние предпочитаме да ходим пеш, други предпочитат да са с колела, трети с джипове. Виждаме една десетка и за това ще проверим какво е това. Нищо особено, просто място за отдих, пейки, масички и огнище. Ето това е Хайдушки кладенец. Не знам кладенецът дали е оцелял. Най-вероятно ето там, под дървото. Да, оградено е и е направено. И сега ще си напълним вода от него. Да, тече вода. Заградено е нарочно заради животните. Ето тук са си пълнили вода хайдутите. И въстаниците, когато били в гората. Представям си какво е, когато се разлистят тези дървета. Сигурно е дебела сянка. И за тази водичка е едно прекрасно място за отдих. Наближаваме вече местността Белотруб. И сега общо взето на около 20 на минути от хижа Павел Делирадев. А оттам надолу до Панагюрски колони имаме около 2 часа спускане. Но може би ще се обадим на транспорта, за да дойде да ни вземе малко по-рано. А ето това. Тази местност до труп. Много приказно място изглежда. Тези големи камъни. Съедно, че някой ги е нафърнал. И табелата на дървото. Пътя на кървовото писмо. Героите са уморени. Малко преди хижата вече, 5-10 минути имаме, не повече. Децата им е вече много уморено. И това ще направим една почивка. Това пред нас е хижа Павел Делирадев. Най-накрая я стигнахме. След около 5 часа и половина ходене.
и работи. Коминчето пуши, значи ще направим кратка почивка там. Край на краищата, решихме, че няма да спираме на хижата. По-добре да продължим още 30 минути и транспорта ще дойде да ни вземе и се приберем направо в хотела, където ще си вземем по един душ и ще вечеряме и ще почиваме. Много вилички имат от изградени. И днешният ни преход е вече към края си. Бусовете са ето тук долу на 100 метра, които дойдоха да ни вземат. Настроението на децата веднага дойде, защото наистина се поумориха, особено най-малките. И нормално, те са на около 8 години. И приключваме за днес. Отиваме в Панагюрище и продължаваме с априлското въстание. Гледайте ни по ТВ Запад всяка неделя от 20 часа. Компас е предаване за туризъм и приключения и в него ще имате възможността да видите различни красиви места и маршрути в България.